Merge sort, или на български сортиране чрез сливане, е алгоритъм за подреждане на списък от елементи в нарастващ или намаляващ ред. Елементите могат да бъдат числа, стрингове, или на български символни низове, но могат да бъдат и произволни други неща, стига да можем да установим между две от тях кое е по-голямото, по-малкото или са равни. Алгоритъмът е стабилен. С други думи, елементи, които са равни, не си сменят реда, в който са в оригиналният списък. Може би се питате, какво значение има, че не си сменят реда, нали са равни? Стабилността ни позволява лесно да сортираме списък по повече от един критерий. Примерно ученици в клас, подредени по собствено и след това по фамилно име. Със стабилен алгоритъм за сортиране е достатъчно да сортираме списъка първо по собствено име и след това да сортираме резултата втори път, този път като използваме фамилното име. Нестабилният сортиращ алгоритъм не би ни гарантирал, че след второто сортиране учениците ще запазят реда си по собствено име. Алгоритъмът е измислен от Джон фон Нойман през 1945 г. и използва техниката Divide and Conquer, или на български разделяй и владей. Тя представлява разбиване на задачата на по-малки задачи или подзадачи, решаване на всяка подзадача по-отделно и след това обединяване на резултата. Всяка подзадача може да бъде разбита на още подзадачи и така нататък, докато се стигне до достатъчно проста подзадача, така че тя да бъде решена самостоятелно. Може би вече сте се досетили, че такъв тип техника се реализира най-лесно и удобно с рекурсия. Сложността на алгоритъма или колко по-бавен става спрямо размера на входните данни, в най-лошия случай е n по логаритъм от n, където n е броят на елементите в списъка. Това е добра производителност за сортиращ алгоритъм. Можете да си го представите, че ако удвоите размера на елементите, то сложността ще се увеличи само с константа. Какви са стъпките на алгоритъма за Merge sort? Разделяме списъка на подсписъци, докато стигнем до подсписък само с един елемент. Списък с един елемент се счита за сортиран. Сливаме съседни двойки от сортирани списъци, като създаваме нов списък, в който запазваме подредбата. Продължаваме докато остане един списък. Това е подреденият списък. Нека разгледаме в детайли всяка стъпка. Първата стъпка на разделяне на списъка на подсписъци е доста интуитивна. Сливането на списъци от един елемент също е интуитивно. Ако единственият елемент в левият списък е по-малък от единственият елемент в десния, тогава го записваме в новият списък точно в този ред. Ако е обратното, в обратния ред. Сливането на списъци с два или повече елемента е по-малко интуитивно, но лесно разбираемо. Идеята е да държим две променливи, по една за всеки списък, към текущият елемент на списък. Първоначално и двете променливи сочат началото на списък. Сравняваме елементите, които в момента са посочени. Ако елементът от левият списък е по-малък от текущия в десния, тогава го прехвърляме в новият списък и се преместваме на следващия. Ако е обратното, т.е. десният елемент е по-малък, тогава взимаме него и се преместваме на следващия. Продължаваме така, докато свършат елементите. Ето нашият списък вече е сортиран. Пример на реализация на Merge sort на езика Python може да намерите в GitHub акаунта на този канал. Благодаря за вниманието!